Намираме се в зона Б19, район Възраждане. Това е паркинга, който в края на миналата и през началото на тази година изградихме. Тук създадохме възможност за регламентирано паркиране на над 100 автомобила. Цялата територия, върху която изградихме паркинга, е над 3500 квадратни метра. Изградени са обслужващи алеи, осветление, предстои да бъде изградено и видеонаблюдение. През есента на тази година предстои да изпълним озеленяване, което обхваща близо 1/3 от територията на този паркинг. Ще затревим, ще засадим храстова растителност. Предвидили сме засаждане на повече от 70 дървета. Източно, покрай улица Алдомировска, се намира и пешеходна алея. През следващите дни ще бъдат поставени пейки, така че живущите да могат да ги ползват за отдих. През целия процес на изпълнение на проекта бяхме в комуникация с гражданите, живеещи в непосредствена близост. Обсъждахме с тях както подготовката на проекта, така и неговото изпълнение. Съобразихме се с поставените от тях искания. Благодаря на всички граждани, живеещи в непосредствена близост и най-вече на живеещите в блок 11-12, зона Б19, за проявеното търпение и разбиране.